Кой построи правите улици в Августа Траяна и колко важен град е бил той? Здравейте, бандюги! Днес ще ви покажем античния град Августа Траяна. Берое или Стара Загора. За повече такива видеа се абонирайте за каналът ни, харесайте ни и бъдете част от нашето приключение. През 106 година император Траян дава самоуправление на град Берое и го преименува на Августа Траяна. По време на управлението на император Марк Аврелий са построени множество прави улици, обществени сгради, водоснабдяване и канализация. Градът се превръща във вторият най-голям административен, икономически и културен център на провинция Тракия след Филипополис. Сега заедно с мен ще минете по централната улица. За строителството й са използвани камъни, двете й страни са усеяни от мраморни колони. Понякога във въображението ми се опитвам да изградя целия град наново. И аз виждам нещо много красиво. Целият е бял, мраморен, с широки улици. Величествен, римски град. Какво е характерно за един римски град от такава величина? Вие ми кажете. Напишете долу в коментарите. Според данните е имало римски терми, водоснабдяване, храмове, занаятчийски работилници и, разбира се, арена, където са се били гладиатори. Боравели с римски монети, дори има монети, които са изобразявали крепостните стени на града. Първите сведения за монетосечене са през 161 година. Завидно е благосъстоянието на жителите на Августа Траяна. В близост е имало разкошни вили, в които са се събирали аристократите. Например, добре проучена е римската вила Чаталка. Разцвет получават и занаятите. В градските работилници са се обработвали метали, произвеждали са се статуетки, ритуални предмети, накити и луксозни стоки. Скъпи приятели, бихте ли живяли в древен град, изграден от камъни и мрамор? Задължително посетете Стара Загора. Тя носи вятъра на античния град. Дори в момента тук е много добре развит културния живот. Има опера, в близост се намира регионален исторически музей, в който има множество находки от Августа Траяна. Тук са художествената галерия и драматичен театър Гео Милев. До античния форум виждаме сградата на съдебната палата. В него са се събирали олимпийски състезатели и са се били гладиатори. Обещаваме ви, че отново ще дойдем в Стара Загора. В това видео се бяхме съсредоточили върху древния град, но има още много какво да ви покажем и разкажем. Това беше всичко от нас за днес. Абонирайте се за канала с камбанката да получавате известия и харесайте видеото. Чао, чао! Чао! Чао!